Това е българският лев, или по-скоро това, което ще се случи с него след 25-та година. За тези, които още не разбраха, депутатите в Народното събрание официално решиха да премахнат българския лев и да ни наложат еврото. Обръщам се към всички българи. На 1 ноември, петък, излизаме на протест в защитата на българския лев. Няма значение от кой град сте. Точно в 2 часа се събираме пред всяка една община в страната. Символично в деня на народните будители си носете по една червена роза. Няма повече да им търпим глупостите. Не може 240 души в парламента да решават съдбата на целия български народ. Това е огромен проблем, който ще засегне абсолютно всеки. Хора, събудете се. 1 ноември, 2 часа, излизаме навън. Съединението прави силата, а силата ражда независимостта.